Здравейто! Ние сме Racing Gaming и сега сме в сервера Free Items. И сме решили да снимаме на PvP. Вече здрасти! Здрасти. С мен е Драконов или Контрол, и Ангел. И това е нашата скромна къщичка от кварц. По мой дизайн. Ази на спауна на PvP. Да. Ако се чуете защо се казва Free Items, еми на Warfree Free. има всичко. Тук годен, Maple годенки. И аз ще да се взема. Да, тук е с което. Enchant, букшелфови. Enchant няма, но диамантини блокови. Добре, айде. Чакай да това сърда. На LARP Enchant има безплатно XP, като ми скъци. Ето как се дига. Също така има и фли. Да. Fly действа навсякъде. В сервера. Но ако ви... Някакъв скъпи започне. Айде. Ако... Ще във въздуха и ви ударят, че паднете. Да. И те ще паднат. Ако се биете в Добре. Ай сега е за. Да, PvP. И аз съм подготвил няколко армора в честа, както видяхте. Ами аз ще трябва да се инчантвам. И ми ще чакам, май. Аз излизам с лайв. Това. То... Хайде си. Ще не влезе. Ох, лагна. Добре, имаш ли лък? Не ще отида да помня да взема. И на мен дай. Еми, чакай сега. Значи, беше тук. Има ли безкрайност само? Не, нямам безкрайност. Чакай сега ще ни чакна. Два лъка да видя. Да покажем, че е струмер. Може 4. Че е струма, добре, аз там не съм седнал хубаво. Защото може да има и на двете мощ 4. Айде се да пътни с аз съм там. Ей сега. Еми, може 3 плама. Защо само може 4, бе? Много тъпо. Взема ей този. Стрели. Имаш ли? Вземи само стрели, че няма. Ами нямам. Добре, аз ще взема. Вече има. Ети... Да, ето ми го често, ама още даже издигнати. Добре, Значи тук живяхме, нали, трима, вече са... Живяхме 4, нали? Но аз като се изнесах. Станаха трима, значи... Един е Контрол, Ангел, другия... Кукера... Не, това беше. Кукера, който го познавате. И... Още едно момче, Кристин. Дадах ти го. Не се. Дадах ти го. Не умея. После ще видиш в клипа, че съм ти го дал. Да, ето му го честа, пълен с диаманти на вече. И аз стоя на спал. Добре, нямам лък. Аз ти го дадах. Ами, ти са премахнати айтеми. Задвай. Добре, ай. Какъв този сега ще го кива? Какъв? Гледай какво първо скина. Айде. Добре, бе. Що сняма ли то?
си го застрелям сега. Идвам. А, той се цели, бе! Да. Хайпото ще го има в описанието. Трябва да го направя на английски. Дос мортал. Мортал. О, на английски ми е удобно. О, сега ще го тuna този. Дед бягаш. Не мога го стигна, Един за тебе. С мен, ли? Дай то с Веном. Веном. Доктор. Каква гонитба става? С много горчива. Добре, някой ще ми даде лък. Иншат мисля. Или си направи. Откъде да се направя? Ими пажина и прочки. Дай. Нямам. Айде съборях го един. Да, той е вътре падна. И то. Върна ме. Къде? Добре, ари лазапи. Ами, леца така. Искам мортал. Да го килнем. Всички го презрещат. Не го не попука, бе. Иди. Събори ма някой. Ангеле, ти ли беше? Да. Добре, той никой няма. Аз излизам къде, какво стане. Сега ми се оставя. Лъка, защото не аз. И аз съм отвън, никой не го няма. Добре. Малко скучен епизод, няма какво да правим. Но, поради причината, че не сме качвали от около 2 месеца или 3, който беше епизода в BG сервера. Бързо! Аз тебе... Не, бе! Нямам ябълки, сега. Аз с брадвата ще решихме да снимаме. И да много ви хареса клипа. Може да има giveaway в този сервер за яки... Опа! Не, бе! Тук е този дойде. Искам да го плюна този. О, майко! Колко е там? О, взехме меча. Смайт! Ами от кита не уби. Ще му го дадеш ли? Това съм пояк. Добре, взех кварцови блокове. Бронята му откъде? Пак от кит не уби. Аз броня... Той не можах да разбира за кой не се е служил. Добре. То... Добре, кой го килна? Мортал. Много добър е. Кой го килна? Кой го килна? Мортал. Чакай малко. Аре, бе, филма така. Добре. Брадвичката е под тук. Тук е.
Това да не... Майко, аз май нямах... Упс. Без пия една пушенка да сува. Да се разгледаме. И аз да се оставя нещата в колма. Добре, не мога. Добре. С кой вече? С моя. Якия. О, да, само... Добре, един не звънеше. Добре. Напишем, че снимаме клип. Да не звънят. Не, това няма. Искаш да го добавя? Не. После. Няма да е интересно да клипе. Няма да осъзнаем какво се е случило. Засила изпих. Добре, да сме килна. Не наистина. Убина. Мири. Добре. Трябва ме от кита не обе. Добре. И да, за мен ми харесва. Че са две. И да, сега се обикалям. Аз излизам навънка пак. Охо! О, какво? Виж кой изписа. Какво стана, бе? Пръснах един. Той беше пълен с диамантини блокове. За какво мислиш, че той искаше да... Ама главата му я пусна. Да, Зелия. А? Зелия. Да. Оф, как се изхвърля. Да, може това да е клипа след около 10 минути. Тук като цяло не правим нищо. Цяло ми се иска добро. Как? Като цяло е ги малко. Добре, да, ето я къщата. Сега ще я свърва. Ай, там не. И да. Не. Един момент. Добре, няма нищо. Добре, аз стоям до хома. И тук съм. Един иска да му подаря на това момент. Добре, като цяло няма хубава броня. Ей! Аз се дозавам тук. Меча само. Трябва да прекръста меча. Се оказва нуб. Може да се казва не много древе. Аз си ям ябълки докато. Гледай го как се отиде. Ама бе, страго е. Ти го пратих до... Ести ме... Чакам го. Добре, айде някой няма да излезе клипи.
Кажа, че някой се осмелил. Влада, видиш какво става тук. Чакай, те един искаше да му дам. О, какво има момиче, бе?